Добре, добре. Имаше няколко момента, които бяха неточни, но спаси. Без изпускане, искам да отбележа, но ще падне трудността с уред. Но пък няма да има голямото наказание за изпускането. За съжаление, и малко след музика завърши. Сега ще видим. Да видим оценката. Да видим какво ще видят съдиите. Ето пак да е. Ето я Катрин. Нека видим сега. Ще изчакаме малко за оценката. 22-150. Мисля, че е за французойката. Точно оценката. Така. Но добре. Ето тук не можа да хване хубаво плата и да я изхвърли. И да я изхвърли. Последва следващата неточност. Боец е Катрин. Браво, браво. И вчера просто изкара два уреда без... с много хубаво изигран обреч, с много стабилна топка. Просто... Преобразена е тук последния месец от...